7 и 13, понеделник, вие сте с Европа сутрин, слушате ни на 105,6 за района на София. Дали се притеснявате или не от ситуациите, които създава времето и в Италия, и в Франция, пък и в Гърция, не знам. Какво обаче ще е времето у нас, точно сега ще разберем. Сигурен съм, че Петър Янков може би ще има отговори на въпроса колко време ни остава, но едва ли ще си позволи сега да се впусне в такава дългосрочна прогноза. Иван Гергов и Петър Янков с повече информация за времето тази седмица и докъдето им се простре прогнозата. Здравейте, господин Янков. Какво време ни очаква през седмицата? Здравейте на вас и на всички зрители на телевизия Европа. Ето на бързи обороти ще направим един разрез на бъдещето време, метеорологично време, което ни очаква през следващата седмица. Валежите от сняг в предбалкана и в североизточните райони по високите места бързо ще се стопят, но в понеделник се очакват отново есенни валежи от дъжд. По-интензивни ще бъдат в Южна България. Очаквани количество около 10 литра на квадратен метър, които бързо ще се разсеят и в средата на седмицата от вторник до четвъртък включително ни очаква време с ниски облаци, мъгли в сутрешните часове и повече слънце в западната половина от страната в следобедните часове. Дневните температури ще бъдат между 8 и 13-14 градуса. Това са температури близки до климатичните норми за месеца. В края на седмицата се очаква ново заоблачаване и нови скучни есенни валежи. В петък започват, те ще продължат и в събота, така че в края на седмицата времето отново ще бъде дъждовно. По високите места по това време, при тези валежи и температури около 2-3 градуса на 1500 метра в свободната атмосфера, валежите са от сняг, така че всички наши съграждани, които ще пътуват и имат пътуване, особено в северната половина от страната, трябва да имат предвид обстановката с валежи, които ще бъдат смесени и условия за хлъзгави участъци по пътищата, също така и намалени видимости. Трайна снежна покривка в населените места, това, което вълнува обикновените хора, да, изпреварвам въпроса ви, ще има в началото на декември. Ноември се движи така като топъл месец с точно разграфени валежи и тези снеговалежи в края на месеца по високите места не са изненада. Обикновено винаги след 25 ноември валежите по местата с надморска височина над 700 метра преминават сняг и не се създава трайна снежна покривка, но това са първите така условия за настъпване на тъй нареченото предзимие. Намираме се на прага на зимния туристически сезон. Казахте валежи във високата част на планините. Кога ще бъдат достатъчни те за ски? Сега при тези валежи от дъжд в населените места по високите части на планините вече се натрупа и първата по-сериозна снежна покривка в рамките на 10 см над 2500 метра, която ще бъде основа за по-нататъчно увеличение на снежната покривка. Но с тези валежи в началото на декември, някъде и за студентските празници, студентите трябва да се приготвят за снежни празници с снежна покривка, която при положение, че малко помогнати изкуствените оръдия, ще има писти, които ще са готови за използване от любителите на белите спортове. Споменахте валежи от дъжд, станахме всички ние свидетели на такива валежи в последните дни, обаче доста хора се оказва, над 300 000 са на воден режим в цялата страна. Тези валежи ще помогнат ли за решаване на ситуацията? Ще напълнат ли язовирите, които са почти празни на много места? Язовирите се пълнят пролетта. Тези валежи ще спомогнат малко за увеличение на водните запаси, но съвсем малко.
незначително. Така, да, ситуация че, кардинално. Така че ситуацията няма да се решава кардинално. Аз също съм така един от хората, които изпитват проблемите с водните режими, но в това има и нещо хубаво, да видим хубавото. Хората се научават да пестят водата. Малко въвеждаме в семейството военен режим с строго използване на водата, строго използване на електричеството и смятам да използвам този период с ограничение на водата за възпитание на моите деца в насока на пестене на водата, тъй нареченото бяло злато. Аз няколко пъти така повдигам тази тема пред, в интервюта пред широката общественост. България има много подходящи условия за увеличаване на запасите на вода, а при тъй наречената климатична криза това е много важно и трябва да се вземат кардинални решения, тъй като и нашите съседи изпитват неволите на неблагоприятните метеорологични явления и дават и мило и драго да се построят изкуствени водоеми, с които както да се запазва вода за напояване, питейна вода, така и да се регулира при проливни валежи оттока на реките, да не се постигат наводнения, да се достигат до такива ситуации. Прогнозата за времето, това, което успя да ни каже до момента, Петър Янков, разпита го Иван Гергов. С какво продължаваме след малко? Нещо, което няма нищо общо с климата, защото американският президент въобще не се вълнува от климатичните промени.